É uma pica forte, estamos presos, tu vê. Ти дали знаеш паролите, е? Или не ги знаеш? 19-26 пъти за пресън. Другите не ги знам. Има две чертички за пресън. Де е голямата камера? В това е, в стаята. Но голямата не е вада много-много. Защото е по-удобно става. А мен прави проблеми с всеки път с картата памет и... Ще има за две ма... Две карти. Започнаха Илко. Не, сега вчера ни вкараха ранен гол, ама днеска няма развитие. А, па... После извънни пак по някое време, ако слиш. Здрасте. Здравей, господин шеф на школата. Ага. После като искат да се запис, какво прави? Ще им пратим живота. Да. А това да ни записвам от това. Тук се предаде. Е, стане ми се срам. Ти са? Кои? Дунав. Силни ли са? Не, аз ще видим. Ах са декорации, ах са декорации. Ето си говорихме с брат Михайлова. Майната му на всичко вика, ама тоя човек вика да взема ли? А, да. Не може ли го спеш? И аз как си плямпам? На тая не. На тая ония ден само тренер ще го гледам, а сега в БФС ще го качвам. Тук съм строил за кой си това. Ще пратим това, бе, Ники. Аз не записвам. Може, бе, на тази камера не може. Не знам как. Може. Тази камера не може, пробвал съм. На голямата може. Дай.
Нали? Колко човека работят? Колко ги ги? Сам колко ги? Виж 4 човека са цети. Да, през двето, нали? На Коматово шо не става, бе, мамичката на бе, бе? Виж къде е това машина? Е, там фащам през двето. Не, не, аз през мой интернет излучвам сега. Добре, пусни си оне да виж, че го фаниш. Ще го пусна, не го правят тестови сега. Аз ще правя 1000 теста, разбира? Да. Ама ти знаеш къде е? Там къде ти стоеш? Чули, бе? Долу ли? Ето ти го там, бе. На тъто. На ФБТ. Ага. Ти къде стоеш преди? Да. Това е задължително поправите, нали? А? Ми да не добият. Филип. А що не е на отбита топка? Филип Колев. Удар! А, умирам. Стресна ги, а? Дай, Петел, дай! А, не мога да ни викам мая са. Вие му спират. Мога да е там, но не го Не, устигва ли, трябва да се върти сега.
Сега ще го справим и ще пробвам друг тест, разбираш? На ден мърт ще ви глупи, ще камера, ще умре нещо и ще умре. Ти хиля. Хората не си играят, така ли? Това е за теб между другото, да? Но откъде да намеря пари? Не, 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 говорим принципно. Нещо, вашата светла е една бърна. Нали знаеш, че си моят пари? Никсон, почвам с тази добро. Само го накарам долу да погледам. Ти отключи ли тук? Да. Ти го от другата страна загрява, защото с еднакви такива с... Еднакви екипи са, ма една и той го вижда. Само едно зелено такова са. Треньора си го познава, виж какво му вика, ставай. Да не би така.
трябва да говорим при нас. Директно ти се записваме, ти говориш на това. Нали? Трудна работа. Не дай да говорим при нас. Не, операторите изобщо не гледат камерата, а гледат топката моя. Уникално, да? Това къде го гледаш? На живо? На кой сега? Как се казва сайта? Как се казва сайта? Къде сега го дават на живо? Давай, давай, давай!
Oh, yeah, I'm not
Карабинско е изгледа. Аз вчера съм усрал на стройките. Вчера на Ботов, като гледах, съм усрал. Ето ми пусно, взели тонши. Аз съм усрал на стройките вчера. Смея да се извикам, защото я тук отключиха, ама няма нищо. Давай сега, чай само да излезни в фалт. Нищо. Цялата философия е това. Гледаш е тук през това, какво се снима и се въртиш просто. Наляво и надясно, аз съм го закрепил да не мърда надолу. Просто е така, хоп. Ти знаеш, че спецъща, да? Пробваме, аз ще дойде, да. Виж, ако пърш по времето, преди съм се качил, само е това червеното копче, не го натискаш. Добре. Един път. Да. Пробвай леко, плани сега. Добре. Видиме... Да, добре. Не е кой знае как е. Да. Айде, идвам аз сега. Айде. Няма проблем. Gracias.
Thank you.
Няма нищо. Фанален гол на тега. Те по-отдалечи как такова ха. Айде, чао. Може да отворена. Come on.
Той моята, като го пусна толкова шо годи мога да правя, ама знаеш колко става зад. Не, не е въпросът, тя тази бой много повече, разбираш? Да, тя, да. Как излъчваш, разбираш? Как ти го сигнал? Затова това разбирам, аз ти говоря, че това е макса без да излъчваш тук. Да. Но въпросът е, че става много... Голям. Да. Той ще стане едното по време 3-4 гигабайт. Къде да го складирам това? Запад, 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 запад
вижда обаче по тези екранчета на... Питаш ли, мало? Питаш ли, бъде? Видиш, не знаеш какво снимаш. Чай сега, това е 51-во, някъде Филип Колев, 2 на 1. Трябва експедитивно да се прибирам. Да пусна това и да се връщам за мач. Чакай малко. Не, това ще нагласа положението да отблизи, когато стигне до там, ще мога да видя. За 10 бона. Нещо тук па за 500 лева, кое имаме.
Гигант Локомотив 0-21. Изгонника не тренера. Не знам, не разбрах. Сигурно се обадил нещо. Колко общо ще ви излезе това цялото? Много точно. Thank you.
Не, две на едно, ама го на топ. Това колко време държи? Трябва да държи 2 часа. Thank you.
Пак това съм си нищо не мога ви да какво снимам. Много е гъл. Няма това да ви. Right.
Какво бе, бате, бе? Ама така да вика. Той не може да стъпи на крака. Ай, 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 ай
Сега си река. По моите изчисления. Страничня, не буду костна, страничня!
Ай, после ще видим. Ще имаш на бос? А? Кое? Тук е заключено ли? Не, ама аз не трябва да стигна от кручето. А, там ли се паркира? Карате ли ми колата? Не, ми да ли им кажи, аз не знам. А, той, аз лично на теб ще обадя. Не, забрави, аз съм... не, не. Той ги изготвя списъците. Все, что ты сделал, все, что ты сделал.